Не, благодаря. Така, първо няма ланчера на EA. Което е... Вау! Последно време всеки обича си слага ланчера. Второ, чудо се дали да игра с джойстик или не. Може би с джойстик ще е по-добре. Може би. Speaker name, добре, ще оставим on да бъде. Или не е off. Добре. Добре, тук добре изглежда. Поне в менюто 130 фрейма. Поне за менюто. Клас, Keybinding, Rogue, Mage. Аз къде да знам какъв ще бъда? Hide Helmet, Conversations, Always. Добре. Enable EA Services. Off. Nudity. Off. Зависи. Не ми пречи. Но без DLC ще е трудно. Минимум изручна скейл. Добре, окей. Да почваме. Да почваме да видим какво ще излезе. Какво? Him as Solus. Smart, thoughtful, loved to hear himself talk. But long ago, he had a different name. The Dreadwolf. Ancient elven god of lies, or heroic rebel against tyranny, depending on which story you believe. In his desperate fight against the corrupt elven gods, Solus imprisoned them, creating a veil that split our world from the raw magic of the Fade. He had won. But the veil cost the elves everything. Their
their magic, their freedom, even their immortality. Now, Solus wants to tear down that veil and undo the damage he caused, even if that means our world has to burn. Somebody's gotta stop him. And that's where you come in. И сега какво? Малко само секунда. От моят телевизор. От моят телевизор. Накрая го ли? Имат. Дворфови има. Дворф, Хюман, Куанари, каквото и да е това. И елф. Да кажем, че сме елф. И може да си ги сменяш хъската. Какво означава сега това? Да, може да избираш джендъра, като гледам. Джендърмен, non-binary, they, them, she, her. За кой каквото иска това може да си избере. Здрасти, Ники. Еми, и това са помислили, да. Но не е дефолт опцията, да е, поне това е хубаво. Нали? Set features the default for the best head bleeding experience. We recommend setting all facial features the best as well. Аз не мисля, че чак такова внимание трябва да му се обръща. При положение, че просто го има. Не знам защо го приемаш като натрапване. Ако беше дефолт опцията, разбирам, но не е дефолт опцията. Това, че го има, а и не е първото, което го кажеш дали се натрапва, защото щангиска, да. Това е нашия елф, който се опитвам някакси да го направя
Така че, да знам, не го приемам по този начин аз. Това не ми пречи, ако го има като опция, който иска да си го ползва. Какъвто стане, не знам накрая какво ще стане. Мани. Но пък customization е добър. Че това се едно не е спала. Чай да направим като хората сега. Трябваше от Tron and Liberty да вземат character customization. Работила, момичето. Няколко часа. Питаш ли, работила? Да вземе да се усмихне малко само. Все едно ги е дърпал дядо Коледа, нали? Като гледам, бая дълги могат да станат. Могат да станат като на изтребител, брат. Еба, верно големи бе. Това какво е? Да приема аеродинамична форма. Да може да се движи малко повече. Съсипа на живота. Ужас. Нищо не направих. Чакай да видя. Да, обърках копчето.
най-добре ма изглежда така добре. Този герой най-много ми допада. Аз колкото го направя по-така и ушите штръкват, брат. Аха, виж каква била работата. Батко, тук има 1000 неща, бе. Аха, аз трябва да избера някакви работи. И сега тук мога да ги сменям вече. Как ще се промени? Ох, майко. Добър вечер, Шимърблей. 2 часа правене на еластични операции тук. Нещо такова. Охо, Redfire. Ми живеят в трудни времена да се бранят трябва. Без сила няма къде да стане. Няма. Не. Накрая взех, да. Викам, чакай да видя. Може би е така е най-добре. Някакъв характер, customization им е добър. Направо не знам какво трябва да пипам тук. Да. Има го и това. Опа, това не знаеш, така се случи, честно. Честно не знаех. Викам, чакай. Мислих, че нещо друго ще се получи. То се получи това. Сори. Това не беше нарочно. Откъде да знам, че така ще се получи? Аз помисля, че все пак ще е покрита.
Пипни Иваните. Къде са? Аз не мога да ги видя те. Слайдери, къде са? Но боди пропо... тук за чест сайт. Този чест сайт. Чакай. Да, ама не е това, което ти си мислиш, разбираш. Айо. Тук си е добре. Така на нуличката е добре. Не е този хип сайз, дето си мисля всички. И чест сайз. В Baldur's Gate 3, да, може така е. Това тия увеличения нещо не правят. Увеличава се на мега малко. Не са искали да прекаляват с нещата. Да съм честен. И тук как я направихме, я да видя сега. Shoulder size 50. Chest size и го дигаме на 100. Но пък виж отзад са и дали но виж. Да не е шепичка. Добре. Става тук. Аз ще направя дядка плеши с бяла брада и коса и някакво... Всеки има право на избор. Както казвам, всеки трябва да... Може да си прави каквото си иска. Виж, тук има някакви работи. Нещо такова. Мисля, че е добре. Това да има две различни очи. Цвята на очите. Цвета на очите да е различен. Чай, че аз пък. Значи искам тук брайтнеса да бъде много по-висок. Може и сатурацията. Въпреки че пак не ми изглежда както трябва. Да, различен цвят на двете очи. Така е добре. Сега, какво е това Eye Quality? Какво ще правим с това нещо? Сега на лявото кой правим нещо? Само не знам какво правим. Аха, това е бялото на отстрани очите ли? Какво? Или аз съм кьорав? Виж. Добре. Това е черното средата. Яко. Да има кръв. Watch out.
Добре, мога е така на 50%. Малко кръв ще има. Да, нещо като перде катаракта, да. Става, бе. Ай, още ли има? Ой! Гайтам веждо. Нещо такова. Беше с зелени вежди, брат. И мамо. А се тая. Къде ми ти зеленото е? Аз бях избрал зелено, бе. А така, това искам. Аз се едно малко излизаш от столюпино. Това не е лошо. Трябва да направя само и веждици на нея, моля да ги направим такива. О, Апи, здрасти, здрасти. Мерси за рейда, здравейте, какво правите? Не ми е, шия. Шия. Ама който иска, може да си го направи както си иска. Видях. Сега почваме. Правим го тук главния герой, да видим ще става ли играта за нещо или няма да става. Като цяло. Character customization е добре. Ушите нямам какво ги правя. Всичко са служили код, искаш това мога да правиш. Само че ми липсва от Baldur's Gate да му и тура една патка. Ето, казвам ти го, Апи, това е. На Baldur's Gate можех да и сложа и патка даже. Ма не мога тук. Липсва ми това.
Защото pronunciation няма никакво значение как се обръща към него. Като сложиш една патка... Еми. Или на него му сложиш една видра, та. Как е вигла ли беше, кой беше? Това няма. Можеш малко, ама не можеш. Не е като в Dragon's Dogma 2. Плешива и седи добре. Играй си, ти плешива. Гледай си ти 20 часа там. Или 30. Добре, че това бия. Не, това не е върви. Да видим как ще е в геймплея. Character creation не е много важен. Мисля, важен е, ама не е... Не е най-важното. Ай сме готови, бе. Това бяло не ми хареса. Али, че да оправя saturation-а. То бялото стана черно, Добре, става. Цветовете на дъгата. Ма мога да свалиш дрехите, Не знам дали мога да се разхожда гола. Това е друг въпрос вече. Страшно. Това нямам идея какво е даже. Нямам и намерение да научавам какво е. Става, Всичко има. Цветове да искаш. Ще наковрим, бе, набързо ще направим. Ще не се сменя нищо тук. Май си по-добре без, даже. Това грим не са го направили като хората. Добре, можах ли да слот едно лило като хората и това е. Черно нещо, там да има.
Айде. Не съм играл в TV. Никаква идея нямам за другите от поредицата. Това ми е първата Dragon Age игра, която играя. До тук добре. Ще видим. Да, постарали се да има разнообразие. Сега доста неща гледах, четах и така нататък. Абе, много микснати бяха ревютата. Нали, ме интересува като геймплей, ме интересува, не е... Сега тук character creation семията, честно ти го кажа. Хубаво е да го има, ако го няма... Нали... Няма да е нещо, кой знае каква загуба, поне за мен. Нали. В принцип, рядко се занимавам да правя герой. Възможно е. И аз така горе-долу предполагам, защото ревютата бяха, някои бяха окей, някои бяха зле. Ама сега IGN примерно и дадаха 9, което, извинявам се, 9 да дадеш на тази игра. На която и да игра, много е трудно 9 да й дадеш. Девет, 10 са много редки случаи. Нещо са постарали в Customization, са постарали, не мога, наистина. Нямам какво да кажа. Да, ма Dragon Age Origin излиза силно преди 15 години. Inquisition беше последната, която е на 10 вече. Мисля, че така, ако не бъркам. Не съм ги играл, говоря по спомен. Може и да бъркам. От тогава колко вода е изтекло... Колко се е променила и самата компания и всичко. И аз исках да видя Assassin's Creed, който е като Ezio още от първите 2-3 части. Ама не го видях след това и излезнаха 15 части, които нямат нищо общо с тази история. Затова казвам, нали, че нещата се сменят. Дали ще ми хареса или няма ми хареса, това вече е много... Добре, стига тази няма да е с вами белези, защото тя стана само на белези тази. Surgery Scars. Добре, да почваме и все толкова. Става!
Бе, къде ста, къде ста? Мен тук ме притеснява дали... Сега я пак косата. Дали... ти можеш и скалпа ли да я правиш? Стига, бе, брат. Нямам намерение да се хава толкова. Тая коса най-нови върви, май. Така ще оставим, айде. Като някаква амазонка ще бъде. Сега, това какво е? Това какво е? Това е в различното. Ох, различно осветление. В нас мога ли да се представя? Я дай да видим. Customization-а. Ще играем, бе. Ето, приключваме. Ето я, леля ти. Леля пенка. Леля кичка. Така цялата име на леля кичка. Как ми се хили в средата направо. Припадам. Магиосник Роук Warrior. Добре, ще играем първо Warrior. Тя не трябва да е много Warrior, ама Warrior ще бъде сега. По-нататъка сега, няма да плашим още децата. Рано е. Днеска знам, че е Хелоуин, ама все пак не искам да ги плашим. Пуснат стрима и избягат, брат, тук. Интересно косата и как се движи на това. Сега трябва да видя към коя фракция да я запишем. Close to the veil. Bound in blood. Gain reputation with the Grey Wardens more quickly. Gain reputation with more watches more quickly. Deal increased damage with undead and demons. Какво е Антам? Куле, това е да я знам. Mercenaries. Dark Spawn. Okay. Power against the dark. Against the magic, the people. Това ми харесва най-много. Ще направя така нощна птича. Playstyle, чадим се. Backstory. Assassin Extraordinary. When the invaders of Treviso took people captive, Rook was determined to free the prisoner at any cost. Добре, значи сме освобождаваме. Супер е това. Playstyle. Storyteller. Тук съм за историята. Incoming damage. А това май е като трудност. Adventurer. Keeper. Underdog. Nightmare. Ще се пуснем на Adventurer. Не сме Adventurer. Има и тайминги.
I'm Deriva. glad you're here. I'm glad you're here. I'm glad you're here. I'm glad you're here. О, това като две ръки. I'm glad you're here. I'm glad you're here. I'm glad you're here. Я тук изява ротата колкото искаш, гледай. I'm glad you're here. Тук here е окей, тук е. I'm glad you're here. I'm glad you're here. Добре, добре. I'm glad you're here. Явно имаме само един глас, на който да избираме. От женските говорим, добре. Woman, she, her, class, warrior, Antivian Crown, War Deriva. Добре. Past Adventure, The Acquisition, Default, какво е това? Аз не. Past Adventure, The Acquisition. Какво? Това е историята на инквизицията, ли как завършва? Murderer, Herald, Judge, Savior. These were some of the titles heaped on the Inquisitor as she led a force that challenged the nations. 8 years ago, a catastrophic breach in the Fate, realm of the magic and dream, threatened the world. Through circumstance, or some claim fate, a woman rose to lead an organization known as the Inquisition. Traveling many lands, rallying people to her cause, the Inquisitor closed the breach and stopped the villains behind it. Това е връзката с предишната игра. Аха, тук трябва да вземеш края на предишната. Аз като не знам каква е, така че семията. She was advised throughout by an elven mage named Soas. The Inquisitor discovered, however, that Soas was in true an ancient elven god. Fenharel, the Dread Wolf. He planned to restore the things to their primal state when the fate and physical reality were one. Soas said he regret the deaths. Soas said he regretted the deaths this would cause, but claimed there was no other way to fix what was to his eyes and irredeemably broken world. Добре, чупен свят, хубаво. After that, the Dread Wolf vanished, but the Inquisitor swore to find him. И сега какво трябва да направя? Това ли е инквизиторката сега? Сега така компанион ми ли е? Смисъл такъв придружител ли ми е или? Голям меч. Дайран Бул. Добре, няма да го пипам това. Ами то няма вече как да го пипам, защото... Ще го ливна, защото не знам какво правя. Аз кой съм спал, после какво е станало с инквизицията. Ясно, добре. Еми... Карал съм го на... На самозадоволяване и това е. Time to get to work. Айде да почнем да видим. Are you sure? Yes, I'm sure. Yes, I'm sure. Let's go. Я да видим сега какво може да направим. So, where were we? Oh, right. Him. Our best plan is to stop the Dreadwolf before he can perform his ritual. After following his trail across half the known world, we finally tracked him to Minrathous, capital of the Tevinter Imperium.
But to find the Dreadwolf in a city this big, we need a local expert. So, naturally, our story begins where all great stories begin. With the seediest bar in town. And a missing contact. Let's try this again. Where's Nevgalis? You think you can come into my bar and make demands? I do more than demands. Let's talk this out. Да, ни повече от Try to convince the bar owner to give the information. Не, ние сме якички, така че. Как се избира тука? Nevgalis is my only shot at finding the Dreadwolf. I'm not leaving until I know where she is. Be ready to talk by the time I get to you. Darling, you're adorable. Not enough gold in the world for this. Barrack, now! Meet Bianca. She'd like you to stay a while. Nevgalis. Dumat Plaza. The Venatori cultists took her to Dumat Plaza. Thanks. Your friend Nevgalis is at Duma Plaza. I heard. That's why you're my second in command. Although, for the record, there was probably an easier way to do that than fighting an entire bar. I had you on my side, okay, but it worked though. Whatever works. Although for the record, there was probably an easier way to do this than fighting the entire bar. Whatever works. Щом работи. It got us Nev's location. Come on, Harding will be worried. All right, break's over. I hope Nev's as good at finding people as you claim. She's the best damn detective I've ever met. If she says she's got a lead on Solus, I believe her. The Archon's palace. Something must have gotten them riled up. Добре, трябва да направим само че една малка промяна. Академия. Една идейка. Иде. Не бе. Запамети ли го, е? Добре, върви, ама искам още няколко фрейма ми трябват. Should we be in more of a hurry to get out of here?
We don't want to look conspicuous. Just get out of here nice and casual. Find Nev Gallus and stop Solus. Играта върви между 60 и 80 фрейма, което е добре. Без фрейм generation. Това е на утро настройки на 4K. Are they after us? Is it because of the bar? Word travels fast in Minrathous. We've got to help her. We don't have time to get arrested, especially if we... Ми 70 фрейма вади тук. В момента 72. Oh, crap. We're too late. The ritual started. But if we hurry, we can still stop Solus before it finishes. Let's go. 70-80. She'll get us to Dumont Plaza. Then Nev will get 90. us to Solus. Watch out! Is Solus summoning demons on purpose? My guess is the veil is weakening, and they're slipping through the cracks. And when the veil comes out completely... Ooh. And the whole world is going to look a lot like this. Come on, this way. It should get us to Harding. You're safe now. Get inside and bar the door as quick as you can, okay? Thank you, miss. Harding, you all right? I've been doing what I can to help. The ritual must be weakening the veil. There are a lot of scared people out here. And a lot of demons. Haven't seen this many come through the Fade in years. And what about you two? Are you okay? По-добре не съм бил. Благодаря. Fought some demons, and the Archon's palace took a few shots at us. Nothing we couldn't handle. Speak for yourself. Have you got my gear? Right over there. То ние сме готови, бе. Where's Nev Gallus? Wasn't she at the meeting point? The Venatori got to her first. They grabbed her before we arrived and paid off the bar owner to keep it quiet. I'm not surprised our detective did something to piss off a cult of murderous blood mages, but their timing stinks. The bar owner said the Venatori took Nev to Dumont Plaza. Can you get us there, Harding? Not a problem. I saw Dumont Plaza while I was scouting the area, and it was crawling with Venatori. Follow me. Eyes up. We've got company. Left attack with Here they X. come. I think that's the last of them. Good. Let's get to Dumont Plaza and find Nev. You two all right? Patch yourselves up if you need it. Мишки, къде отидете? I don't get it. If Solus tears down the veil, doesn't that destroy everything? Solus, I'll... Сега аз нямам с какво да я сравнявам. До тук бих казал става. Тук, първи впечатления. Арт стайла. До някъде добър, до някъде... Зависи смисъл. Познатният то арт стайл.
More intruders! Avenge our fallen brethren! Friendly bunch of cultists, aren't they? The crows have taken out contracts on them. Nasty bastards. Yep, that's them. Citizens must remain indoors until the magical anomaly is fully contained. Малко е такъв анимационен целия арт. Цено. Come on. Guess we're sliding down. They're allies of Ned Gallus! Kill them all! Barictethras! Venatori, take your revenge! Another barrier. It looks like Nev's work, not the Venatori's. Добре. Varric, hiding. Not the worst timing. Nev, it's so good to see you. We thought the Venatori had kidnapped you. They thought the same thing. A lot of Venatori in the city have reason to hate me. Figured I'd play along. Find out who wanted to settle the score this time. Then the sky started raining demons. So I'm back on the job. Appreciate it. Rook, this is Nev Gallus, our local expert. She's gonna help us find Solus. Nev, meet Rook. Harding and I found her a while back. Thought we could use an expert on trouble. Rook, like the chess piece? One of the strongest pieces on the board, but she tends to think in straight lines. We need information. We haven't got a lot of time. Varric said you had a lead on Solus. You get right to the point. Сега ще видим, не знам колко ще е дълга. I haven't seen Solus in person, but I did find hints of old magic. Similar to what you get in Elven Като графика е добра. I traced it to a building beneath Our Lady of Victory. И що мога да вада без фрейм That's where the generation? man is hiding. 70, 80, 100 фрейма. Before this ritual he's doing gets any worse. Е, що годе добре This ritual оптимизирана. is already drawing more power than I'd expect from a dozen mages. You told me he was working alone. И това на 4K, I нали? also told you he was an ancient elven god. An elven god. Поне за 4K е това. Whatever he is, he's causing trouble in my city. Let's go. All citizens in the Canal District must remain in their homes. So, if we do catch Solus, or the Dread Wolf, whatever he calls himself, what's the plan? He wants to bring down the veil. Hopefully that ritual takes his full attention. So we catch him while he's doing his ritual, so he can't fight us. That's the hope. If it comes to a straight-up fight, we're dead. We can slide down the line. Не знам, ще видим. Too old for this. There. That's the building I tracked Solus to. Looks like the Venatori also found it. And then demons found them.
on the entrance. I can get it. До тук нищо особено като файт. We should head back. Solus is probably inside. So this is the Dreadwolf's hideout. One of them, at least. Not sure how long he's been here. Some of this looks ancient. Solus has been around longer than Manrathus itself. Добре, на вас нещо моля да видя сега. Я да видя. Лайбъри имаме тук. Кодекс. Мисивис. Letter from your companions and other you have ate in your journey. Добре. Glossary of Dragon Age terminology. Това е добре. От време на време е хубаво да науча нещо ново, защото като не съм играл другите игри, не знам кое какво е. Кой е кодекса? Кое ми вътре? Някакви работи да събираме най-вероятно. Мапа. Линейен мап. Добре. Нямам против това. Broken chains. Solus is freeing slaves. Solus hates slavery. One of the few things we actually agreed on. What do you see? No sign of Solus. Just a big glowing window or mirror or something. Well, that sounds ominous. Ще намалям само малко субтитрите. Ще съм ги направил наистина по-големи. По принцип не са толкова големи, но аз ги направих още по-големи, колкото може. По-големи да бъдат. Само трябва да ги намеря къде бяха, че съм ги събрал. Интерфейс май. The text language. Не, това е таковата. Не, combat size, combat text, combat това, combat това. Combat 3 и Combat 4, тук няма нищо. Camera Shake, Disable UI, текст. Subtitle Large, ще направим на Small, на Medium. Да, вдига се левел. Левел първи бях сега, ама не ме питай как се проверява кой левел съм и... Нямам никаква идея. Вдигнах някакъв левел. Натискам копчета, ама нищо не се случва. Warrior have access to powerful two-handed weapons such as great access and mouse. Attackers slower than those with a weapon and shield but inflict more damage. Basic defense is replaced with time defense when using KOB while two-handed weapon is active. Добре, окей. Има вибрация на джойстика, което е добре. Направили са го. И за PC да има. Това не е лошо. Май, че си мила. Да, една врата. Само дето и аз не знаех. Че трябва да отварям с... Че това е пъзел тук и че има толкова труден пъзел.
Добре. This the big glowing window you saw earlier, Rook? Характер. Секунда да видя къде е. It's called an alluvian. They're elven and Може би отвън като излезна. Съм още в Like a туториала. doorway from one place to another. Solus uses them to get around quickly. Step through. Сто дървен чук. Well, we're not in Minrathous anymore. I know these trees. This is Arlethan Forest. And there's your ritual. The power involved. I've never seen anything like it. The tremors are getting worse. And we've got demons. Hey. And I thought the demons were bad back in Mirathas. The Fade's a mess this close to the ritual. No telling what could come through. Does it feel like those tremors are getting worse? Keep moving and try not to think about it. We get tremors every time one of those big crystals at the ritual site lights up. Not many of them left light. I want to hurry. Добре, пари. Пари, пари, пари. Almost there. Тук стоя на 110 даже. На 112, 120 фрейма. Така че 90, 110, в този рейндж върва. 115. Мисля, че мога да пусна... Не. Alt и Z, защо не ми излиза таковата? Оверлея. Може би не работи? Не помня с кой се пускаше Western Up. Кажем от май. Мисля, че Геймплей играе. Как се вадиш? Перформанс беше. Да, перформанс. Че в първи момент го... Що не ми даде да го скам? Мишката! Добре, бе.
Молец. Изпри се. Не мога да преместя. Няма, не мога да отворя. Явно не засич. Да. Nothing compared to how many will get if Solus finishes his ritual. Сега не ми се пуска. Но определено са се справили добре с DLSS и работи добре. We have to stop this demon quickly. Watch the lightning! Добре. How did demon this large get through the veil? Говорят на един път. Tried demon. Damn thing probably sent Solus's ego. Everyone all right? Good enough. Let's get to Solus. Това е на Steam. На Steam FPS е горе плял. All right. I'll take it from here. Are you sure? Positive. You three just keep the demons off me while I talk to him. Varric, Solus isn't gonna stop just because an old friend asks nicely. Аз ти Вълко. Solus Добре. needs someone to sell him another option, to help him justify changing his mind. Come on, Varric. We didn't come all this way just to talk to him. He was my friend, Rook. I've gotta try to reach him. But if he won't listen to me, then he'll hear from Bianca. More demons! Rook, take care of the team for me. Hey, Chuckles. Hope I'm not interrupting. Можеше, нали? Това ми прилича малко на Пиксар, брат. Он е герой от Пиксар. От аз проклетника. Let's buy him some time. Varric is getting through to Solus. We better talk fast. We can't hold these demons off forever. The veil is a wound inflicted upon this world. It must be healed. By drowning the world in demons?
I have taken precautions to minimize the damage, Varric. Minimize the Да, Вълко, реших да си я купа, да ви... right now. You need to listen. Please. People are always dying. It is what they do. Shit. We need a better plan. Do you want me to take the shot? Won't work. He's too powerful. What if we disrupt the ritual? How? See those statues? If we break the scaffolding holding that one up, the whole thing will come down on Solus. It's risky. Interrupting a ritual of this scale will have consequences. And what about the За demons? сега става. Varric needs us to hold them off. Ма ние сме съвсем you two началото stay още. here. I'll bring down the statue. What? No. Stepping into all that raw magic is suicide. The storm could tear you apart. Anyone got a better idea? Fine, but you'll need backup. I'm with you. I'm a mage. I'll go. Either way, someone needs to stay back and deal with the demons. Ай, вземи ми Нейв. Let's go, Nev. Harding, keep the demons busy. Good luck. Добре оптимизирана играта. Искам само да пробвам още нещо. Искам да увелича малко, ако мога, оверлея горе и в дясно. In High Contrast. Ама не мога, мисля, че да му увелича размера. Нали? Не, няма. Но пък ще е в High Contrast поне. На 4K го играя на Ultra Settings с DLSS на Ultra Performance. И вада средно 97 в момента, около 110, между... На някои места пада до 70, но под 70 не съм видял до сега. На повечето места за сега държи около 90, 80, 100. Без Frame Generation Off е в момента. Няколко мога да провери дали мога да увеличим оверлея малко, размера на оверлея. Има ли такава опция? На Steam говоря. This is it! We need to bring down the scaffolding. Да, но да му увелича самия размер на текст. Why tear down the veil, knowing all the lives it'll cost? We shared a journey years ago. Do you believe that I would do this if there was some other better option? The pillar's weak, but... It isn't falling! We need to push it! Right! Together! Now! You came a long way and made a valiant effort, Varric, but this story does not end with my downfall. Push! Ясно. Няма да може.
Хайде, приятелю. Varric! Varric! Oh no, no, no! Nev! Да. Но трябва да излезна от играта. В смисъл, трябва да минимизирам за малко. Здрасти, Кирил. Добър вечер. LTR. Това не го знам. Его е. Появи се. You have no idea what you have done. Мерси, Вълко, не го знаех това. Solus? I know what I did. I stopped you from destroying the world. I was not destroying the world. When you disrupted my ritual, the magical energies pulled me here, into the Fade. Без политика. So that's Кирил. why you're here. But why am I here? Your physical body Да, was аз на Nvidia unconscious, исках. but you shed a few drops of blood at the ritual Даже site. гледах дали я пуснат Enough for a беше. tenuous connection. Но не знаех LTR, че го пускаш. Firstly, I abhor the use of blood magic. Secondly, had I the power to control you, I would already have used it. Firstly, I abhor the use of blood magic. Secondly, I had the power to control you. I would already have used it. This is a trick, ще му кажем, да. И са номи. As I said, I do not want to be here any more than you do. But your actions have set events in motion. And I would not have your ignorance on my conscience. What are you talking about? The Evanurus, or as you would call them, the Elven Gods. The creatures that escaped. In ancient times, they ruled the elves, but that was not enough. They sought not just to be obeyed, but to be worshipped. When I rebelled, they drew on the horrific magic of the Blight, corrupting all they saw until I trapped them. Thanks to you, though, I am now trapped, and the blighted Elven Gods walk free. You let them out. Thanks to me. I Ги wasn't пусна. the one performing a big ritual to free them. Free them? My mortal enemies. I was ensuring that they would never escape their prison. You were tearing down the veil. I had a plan. Varric always said you'd have a big explanation for why none of this was your fault. Varric. Yeah, he said that's your style. Never quite lies, clever half-truths that let you convince yourself you're doing the right thing. He tried to talk to you anyway, and now he's hurt. Varric is quite practiced at shading the truth himself. So those things that got out, you said they were gods? They said they were gods. Blighted, tyrannical, sadistic gods. It took all my power to imprison them millennia ago, but I am certain you will be fine. Sarcasm, really? Damn right we will. This is your fault.
Okay, now I'm worried. No. It took all my power to imprison them millennium ago. But I'm certain you'll be fine. This is your fault. Your ritual let the gods loose. You don't get to sit back and look smug. What else could I possibly do? I do not have my ritual dagger. I do not have the network of mirrors that took me from the lighthouse across the world. I have nothing as the gods threaten this world again. All because you disrupted my ritual. You mean when I stopped you from covering the world with demons? You will soon see what I was trying to prevent. Elganan and Gillenane are your problem to solve. You have shown your frustration with Solus. Yeah. Right, kiddo? Why tear down the veil? Listen. No idea what you have done. This is your responsibility now. Well, A to żywe. look who's still with us. Varric, you're okay. But I saw Solus stab you. You fell. Trust me, kid. I've had worse. Gonna take more than a Вок у него знае flesh wound to хаутьер. stop me. Don't think I'll be making it out to the field anytime soon, though. Имаш мордаш. What exactly happened? Какво се случи? What happened? Remember how you said that Chuckles wasn't going to listen, Rook? Oh, turns out you were right. The plan did go a little wrong. Yeah. Harding got everyone out. By the skin of her teeth, mostly. Before you start worrying, Nev will be fine. She's apparently a lot tougher than both of us put together. Or, at least, she's a lot tougher than me. I'm sorry, Varric. Съжалявам, Varric. Но ми трябваш по-лошо, отколкото си мислиш. Нека да му кажем, че е по-лошо, отколкото си мисли. Varric, when we stopped the ritual, something else got out. Something even Solus is afraid of. You've got this, Rook. World's not flooded with demons right now. Because you stopped Solus, not me. Varric, even so, I need you to... Rook, you've got this. I've seen your work. Like your impulsive rescue of those captives from the Antam slavers. There's a reason I dragged you into this whole Solus mess. You're clever, adaptable, and you don't know when to quit. Rook, look who's awake. I've been searching the place for Lyrian potions. Didn't mean to intrude. Not at all. I was just about to have a look around. Oh, be careful if you go outside, Rook. It is a long way down. The Alluvian led us into something, and it's in the Fade. Because that's what we needed. Уху, и тази се набили яко. Then I really need to look around. Can't hurt, in theory. And we need to talk about our next move. Maybe find Harding? She went outside somewhere. There's a table in the central area here. I'll meet you both there. Go ahead, Rook. Me, I need to sleep. See you later, kid. Та, хъската нормално е, да, спада малко качество, не може да не спада. DLSS работи по този начин. Но при положение, че играш на 4K, не трябва чак толкова да те притеснява. Кое е това огледало сега? Аха, тук може да се сменим, добре. Това не интересува повече. Няма смисъл 130 фрейма, за какво ми е фреймджен? За да имам стътър и така нататък. Просто няма смисъл. Фреймджена ще свърши работа, ако си на 60 или DLSS не работи добре.
да ми бълва тук фалшиви фреймове. Просто не виждам смисъл. Аз по принцип мога да намаля и DLSS в момента. Не е проблем. Аз не виждам да е чак толкова проблем. Имаш и в началото малко беше по-нисък фреймрейта, но и на баланс аз имам 107. 100 фрейма. Но така трябва да работи и DLSS-а, де. Но не е някаква, кой знае каква е голяма разликата. Това имам предвид. Да, на 60 е окей, съгласен съм. Само сега искам да го изключа малко то. Извинявам се, 15 пъти го спрях и го пуснах. Само то... то каунтър да го направя сив, да не се гледа така, защото си има зеленичък. Не знаех, че се пуска с Alt и R, да съм честен, на Nvidia каунтъра. Doorplake. 3 meetings face to face under the sky. Иначе го гледахме от оверлея, дали е пуснат беше. Викам, що не излиза? Сигурно не го засича някой път, така се получава. Не, определено не е от към перформанс гледна точка, не е мес. Нали, не е щупена играта или не е да се представя зле. Много добре се представят към перформанс, наистина. Очудващо е, че са справили добре с... Верно, арта е малко по-различен. Нали, това също трябва да го имаме в предвид. Да, така е, Вълко, съгласен съм. Иначе като си някъде на закрита е... Нормално. Нормално, нали, трябва да зареди всичките неща, текстури и така нататък. Нормално е. Тук имаш и осветление, лайхнинг различен, от блясъци, проблясъци и така нататък. Нормално ти падне. Даже тук е добре в момента. Зависи колко по-скоро NPC-та има според мен. Защото и те имат... Ето, брони, нали, панталони, гащи. Strange place you've fallen into, but I'll work with it. You know me. Do I? I know Varric wanted you for the job. You know the same about me. I made a call that got you injured right after we met. I'll be fine. You trusted me for the job, and I delivered. That's what counts. Здрасти, Владиков. If we're stuck in this, let's hope you can trust me again. Добре, вярвам ти. Of course I do. We're a team. Is this how fast you trust anyone? Should I be touched or worried? You take a lot of notes. What about? Lately, what we know, or knew, before Solus changed the game. And it's... Not much. I'm sure Lace would hate to hear that, but one step at a time. Добре, ни трябва да знаем голямата картина каква е. Започнем с голямата цел. Okay, so step one is figure out what we're chasing. Защото е елф. Right. And the 20 other questions that need answers. That's step two. Затова е... Защото е елф. We've just got to start somewhere. Ама секс елф, да. Играх си 30 минути да я направя. Много ще ги чува. Другия вариант беше някой се едно я дърпа ушите да не чува. Да чува още повече. И някой да ударил с лопата, примерно.
To enter the library passage, three pairings must meet face to face. Добре, мистериосно. Това какво? Става, Character Creation е много добър, много е детайлен, но пресетите са не много добри. Ако искаш да бързо да си направиш герой, са малко странни. В смисъл, няма чак толкова много пресети. Хайде така да го кажа, ограничени си от към пресети. Къде са другите? Бе, това е някаква загадка и те трябва да се вият. Къде ми кажа? А ти можеш всичко да си направиш. Играта дори разрешава да си направиш обращението към нея да бъде... към сега нея да бъде то, нали? Non-binary, както го водят модерно. Което е... на мен и лично не ми пречи, докато не стане дефолтната опция. Нали? Не беше дефолтната опция, всеки може да си избира дали да си го направи или не, което... мисля, че е окей. Поне от моя гледна точка. It wasn't supposed to go this way. What do we do now? What do we do? Не знам вече това дали е готова за тебе, не мога да кажа. $50 и няколко евро? 55 евро? Hey, Rook. 60 евро? How's it going? Я да видя и тебе как си. Ари, окей, добре ли си, бе? Harding, are you doing alright? I don't know. Are you? Is anyone? Anyway, doesn't matter how I'm doing. What are we gonna do about this mess? We were going to go back through the Alluvion, right? Let's start with that. As soon as we can. You know you can take some time to just... Now you sound like Varric. Varric and I started this. And I can't stop. Not now. Don't ask me to. So, come get me when you're ready to go. Alright? Интересно е, че това е една от игрите, която няма кодови за нея. Такива времена не е имало, по принцип. Вълко. AAA игрите винаги са стрували по-горе-долу толкова. Говорим за компютърните игри, да. 20 лева не знам да е имало. Наистина. So, we stopped the ritual. And Varric paid the price. За чисто нова игра говоря. Varric made his choice to go talk with Solus. He knew the risks we all did. And now Solus is gone. And we're here. Wherever here is. Besides in the Fade. Solus called it the lighthouse. He did? When? Трейнер ли? Да, така да. Така да, има за една седмица можеш да снеш. Говоря ако купуваш, аз сега за купуване говорим. Да. He was in fate, he invaded my dream, да, така беше. While I was out cold, he showed up in my dream and he's really mad that we stopped his ritual. Good. He's also trapped in some kind of prison in the Fade. Not happy about that either. You're sure that wasn't just a dream? It's a reasonable reaction. Solus can speak with people in their dreams. Да, имах предвид, че да си я купиш с код. I'm safe on that front. Но за твоя I bled акаунт. a little when I got knocked out.
Enough that he can gripe at me, but not enough that he can make me head. Рядко срещана игра. So Solus is AAA да using няма blood magic, кодови за нея. like any normal mage would to play with your mind. But he's not a normal mage, like I told you. He's an elven god. Putting together a nice ritual doesn't make him a god. More. Не! I don't care about the philosophy. In terms of his power against ours, he's a god. All right, well, we've stopped the ritual and there doesn't seem to be an immediate danger. For now. You're certain Solus can't use blood magic to affect your mind? I'm not certain of anything, but we're not out of danger. What do you mean? Solus had two of the other elven gods imprisoned. When he got trapped, they escaped. So those things we saw come out of the Fade when the ritual went wild, those are... Elganon and Gillinane, two of the ancient elven gods that Solus rebelled against. По-силни от Solus, they are worse than Solus. They are our to kill. The escape is our fault. They are worse than Solus. Solus warned me about them being evil, which is pretty rich coming from the guy who just tried to tear down the veil. You don't believe him? No, that's the problem. I do believe him. He said they were horrific tyrants. Tyrants so powerful, elven history remembers them as gods. Solus says Elganon and Gillinane drew on the blight for power and became corrupted. That was when he imprisoned them. So instead of one god running around, we have two. And they're not just powerful, they're blighted. We need to get out there and stop them. Just like that. We're down a man without Varric. We can't just rush in. Тук някакво I женско know царство се you're hurt, образува. Nev, but the rest of us need to do something. I'll be ready to fight when it's time, but we need to investigate, then figure out what we're dealing with. And how many more people will get hurt, get killed, while we spend time investigating? Тая права магиосничката. Май беше Неве, ако не бъркам. Не, Хардингс райт. If Elganon and Gillinane are worse than Solus, we don't have time to waste. We need to act now. Обърка ги имената. We don't know what they can do or what they want. We don't even know if Solus is telling the truth. I'm not saying we go in blind, but this time, if we see a shot, we take it. All right. The last place we saw them was the ritual site. The Illuvian took us here from the ritual site, instead of back to Minrathous. Then let's hope it takes us back. Nev, are you okay to go? It's a headache. I've worked with worse. All right then. Let's get back to the ritual site. The Illuvian has its own special room. It's just down the stairs. Как се движи? Странно движение, как тича. Малко ми прилича на... Все едно гледам Star Wars Outlaws. Да съм честен, така тича се едно. Само че там камерата беше по-близко, тук е малко по-далече камерата. For all we know, there's a dozen demons waiting on the other side of that Illuvian. Кое е Сарко? If it even takes us back to Arlefin. Nev, you sure you're up for this? Don't worry about me. Это фляо е. Shall we? Let's do this. Не ми изглежда зле. Айде се.
It's quiet. Well, isn't that a surprise? There's the ritual site. But if the gods really did get out, they're not here Ако anymore. искаш такъв плей стайл, гейм стайл, ще имаш. Ако не искаш, няма. Никой не те задължава. Тук не виждам. Не. Shut it down! I'm trying! It's not working! I can't contain it! Можеш ли сега за него да играеш в Фасмофобия? Не. Irulan. It's me, Lace Harding. Harding? What are you doing back in Arlington? It's complicated. I can see that. Rook, Nev, this is Strife and Irulan. Varric and I met them when we first started hunting down Solus. They're veil jumpers, experts in ancient elven magic. Hardly experts. I should have been able to shut that artifact down. I'm sorry, Tarith. It's not your fault. Since the sky ripped open, the magic's been surging. Bunch of artifacts that had been dormant for centuries started coming alive. This is because of Finn Harel's, sorry, Solus's ritual, isn't it? You all were supposed to stop him. We tried. We found Solus and stopped his ritual, but things took a turn. The magic went wild. Solus was dragged into the Fade, into some kind of prison. But when he went in, something, or someone else got out. Elganan and Gillenane, supposedly. Mathalanast. The return of our gods. Не знам. The Evanirus. Хъската, нямам идея. If those two are back out in the world, it explains a lot. Вероятно не е Open Like World. what? Artifacts that have been dormant for centuries are awakening. От това, което виждам. Something that would need a source of tremendous magical energy, like two of our old gods. Добре, и какво ще кажеш за тези богове? Anything you can tell us about these gods? Solus might be a bastard, but compared to the Evanurus, Краш. Играта крашна. Краши, краши. Верно. Direct Hix Error някакъв тай. Ето. Не, че мога да го видя какво пише на него, ама. And a reason. Direct Hix function get device remove reason failed with DJI error remove. The video card has been physically removed from the system or a driver upgrade for the video card has corrupted the GTX driver 56 error usually caused by graphic drivers crashing. Try installing blah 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 blah. Някакъв DirectX. Иш. Добре, краш номер 1. На 12. Сигурно на 12, то не ме питай, искаш 11 или 12. Остава еската, как е? Сега ако трябва пак да правим шейдери направо. Ужас. Почти.
Той не ти казва, искаш тук 12. It's quiet. Well, isn't that a surprise? There's the ritual site. But if the gods really did get out, they're not here anymore. Right, let's take a look around. Така, това гледахме. Това гледахме. Това гледахме. Гледахме го. Гледахме. Интересен начин да... Strife? Irlin? It's me, Lise Harding. Harding? What are you doing back in Arlington? It's complicated. I can see that. Rook, Nev, this is Strife and Irlin. Varric and I met them when we first started hunting down Solus. They're veil jumpers, experts in ancient elven magic. Hardly experts. I should have been able to shut that artifact down. I'm sorry, Tarith. It's not your fault. Since the sky ripped open, the magic's been surging. Bunch of artifacts that had been dormant for centuries started coming alive. This is because of Finn Harel's, Solus's ritual, isn't it? You all were supposed to stop him. We tried. We found Solus and stopped his ritual. But things took a turn. The magic went wild. Solus was dragged into the Fade, into some kind of prison. И сега? But when he went in, something, or someone else got out. Elganon and Gillenane, supposedly. Mathalanast. The return of our gods, the Evanurus. If those two are back out in the world, it explains a lot. Like what? Artifacts that have been dormant for centuries are awakening. Something that would need a source of tremendous magical energy, like two of our old gods. Значи те богове са били истински, ядем се. I was really hoping the Dreadwolf was lying to us about all of this. He's the god of lies. But some things are sacrosanct, even to him. He might be a bastard, but he's a damn sight better than the Evanurus. There's a reason Solus led a rebellion against the Evanurus, and a reason he imprisoned them. But now they've escaped. Tarith is in bad shape. We need to get him back to the camp. We've still got dozens of veil jumpers unaccounted for. How can we help? We need to find Belara Lute. She's the best there is at working with our ancient artifacts. And also at blowing them up. She was off looking for another artifact before this ritual shook everything loose. If anyone can get a handle on all this wild magic and the artifacts it's setting off, it'll be her. Right. You get your friend back to your camp and... We'll find Belara. Кръсталите заболя. Ние Фюрст... Да, ти все още си ранена. Nev, you're injured. Stay here with the veil jumpers. It's a headache. I'll be fine. Хедик е в главата, не в кръста. But we don't know what we'll face out there, and you're in no condition to fight. All right. Just watch your backs. We'll meet you back at the Veil Jumper camp. It's Виж са- just south of here. Интересно, че Belara's out near some elven EA не ruins ти to искат the west. да At least пуснеш she was техния 3 days ланчър. ago. Това е също I'd интересно. start your search there. Good luck, Rook. And thank you. Можеш спокойно да го направят през техния ланчър да играеш играта. Нито има DRM защита, която да ти бута перформанса, което е добре. Това са добри решения да си ги направили. Поне те двете. Сега играта става. Is it me, or is there something strange about this fog? It all feels a little off. Like everything shift. Is that suit of armor
moving. Точно мобили? Да, мобили. Рери е дабъл. Ама... Като цяло не мога да кажа нищо все още. Какво сме играли? Час и половина. Where'd you come from? Belora? Belora Luther. Strife and Earlin sent us to find you. Who are you, exactly? Call me Rook. Мисля, аз като не съм играл предишните игри, няма с какво да ги сравнявам. Call us to wait a full week before they send anyone out to look for me? I've only been gone 3 days. Well, the situation's changed. For the worse, unfortunately. Our gods, Elganon and Gillinane, they've escaped from Fenrirel's prison. And by all accounts, they want to destroy the world. Различни хора, различни идеали. Yes, that is very much for the worse. Okay. Всеки харесва различни неща. I need a second. Okay, we want help. Okay, understandable. Разбираме. A lot to take in. It does sort of explain a few things, though. Like what? The surge of raw magic in the area. These artifacts started waking up a while ago, but in fits and starts. One here. Аз ли? Аз съм играл. На EA съм играл A всичките. couple of days ago, the Почти sky всичко. split open. And now, raw magic. И джедаите ми They харесаха. spoke. Only a god or gods could have done that. There's something kind of Need for Speed exciting и старите about ми it. харесаха. And dangerous. Really dangerous. Dangerous enough that I was gonna head back to the Veil Jumper camp, but But what? Не съм по фифата see или... that shimmer? That's a veil bubble. It's Но си има хора, separating дето us си from the rest of фенове the на real фифата, играят си world, фифа. so to speak. You can only Затова има за pass всеки по through it нещо. one way. Once you're in, you can't get out. Can you bring it down? Okay, sounds bad. We'll force our way out. Ето, ще се We don't have time for this. Let's just force our way out. Oh, I wouldn't do that. I don't know what contacting that much raw magic would do to you. But there's another way. A bubble like that? There has to be something at the center that's generating it. Something powerful. If we can find it and remove it safely, I mean, the bubble itself should collapse. And then we're back in reality? I really, really hope so. Well then, let's get going. Оптимизацията е добра, също трябва да го... I've been trying to get to the artifact at the center of the bubble, but these magical constructs keep getting in the way. We've handled our share of demons. A few dozen more shouldn't be a problem. Поне при мене Not върви demons. добре. They're animating those suits of armor. Ако изключим The owner is крашването, attuned to the artifact to protect it from threats. Threats like us, I'm guessing. мога да кажа, че по-добре върви, отколкото Dragon's Dogma. Capcom така и решиха да не си оправят перформанса в градовете. Не сме стигнали тук до някой град голям с много NPC-та, но като цяло върви добре. Then let's deal with this quick.
That's a win. Да, имаш две оръжия. Едното ти е меч. Мечещи, другото ти е някакъв чук, бозоган So такъв. what is this artifact we're looking for exactly? I have a couple of theories, but nothing definite. We might find some clues in the ruins, though. I don't usually see elven ruins that haven't been picked over. Not many people come this far into Arlathan. Just veil jumpers Тук mostly. изглежда добре иначе. And people Добре си trying го to save направим. the world, apparently. Ето го характер горе, добре. Да, аз може би отдей не съм го видял характера отгоре. Време вече да го видим. Това ми е меча. Щита. Добре, нямаме. Добре, тук какво имаме? Warrior. Antivian Crows. Antivian Crows. Демиджа ми колко е? Main hand, off hand, two hands abilities. Survival, health, defense, physical resistance, fire resistance, така и resistance. Всичко е 0 като resistance. Така, тук са ми... Това ми е дървото. Champion. Reaper. Slayer. Одеви ги нямаше тея. Те сега са се отворили. Одеви нямаше, защото имаше само мапи library. И го гледахме тук, library и кодекса ги гледахме, нямаше нищо на характер. Така, points available 3, окей. Points available 3. Какво е ми тук? Warrior Core. Добре. Counter Bow. Shield Volley. Така, и тук какво имаме? А, това е да му скоча. Не. Tumbling Blades. Добре, на къде искаме да ходим? Какво имаме тук? Я да им те. Какво е това? Това е Physical. Cleaving Strike. Това не изглежда зле. Но това е да игра с чук. И може би трябва да мина през... Това е Fire. Да, то е едно и също като гледам. Няма директен път, който да ме откара надолу. Трябва да мина през тези. От тук, така. И да отворя... Какво е това? Сега да има. Specialization Slayer. Това е Ability. Какво е това? Specialization Champion. Да, това ще го играя с щит и меч. Това е Reaper. Изглежда зле. Не изглежда никак зле. Но чука изглежда най-добре като че ли.
Да, ще се правим на Тор. Добре, на Тор. Така. Така, трябва да си избера първо този контрабол. Или shield volley. Не, ще вземем контра. Каунтъра. Downfall. Jump attack guarantee critical hit of the target. Ба. Добре, окей. И ще вземем Fury the Forge. Окей. И сега трябва да отида на характер, да мога да си сложа абилитито. А то ми е сложено, добре. What was this place? Could have been a temple, could have been where they stored food. Wow. I've never seen anything like this. Wait, is this? No, it can't be. Not here. Can't be what? We have to get over there. The artifact we're looking for must be inside. It almost feels like an armory, or something like that. What's an armory doing this far out? Warlords. Ancient elves had a lot of them. А нещо има ли? Ще бъде яко, ако има нещо тук, както се свети така. Are we just supposed to jump across? Oh, no, we can make a bridge. There should be a power crystal somewhere nearby. Хората доста се оплакаха ето за тези Bring it over here and slot it in. пъзли. Не знам защо са ги направили. Няма... Huh. That's a great trick. A resonance amplifier. Надявам се напред в играта да ги направят малко по-сложни, I need to shut it down before we can go up the path. тъй като пъзелите в повечето случаи Will attract anything nasty. помагат за разнообразяване на геймплея. А, къде тръгна? Чакай, къде тръгна? Беге мамут. Да, каза го правилно. Не съм играл предишните, затова не мога да ги сравнявам. В момента моето мнение е само за тази игра като отделно. Не като част от трилогия или там... Но да, Action RPG е повече така, като го гледам. Но другите не мога да кажа какви са, тъй като нямам опит с тях. Не, в смисъл, че играта получи доста микснати ревюта. Марто, мерси за рейда, здравейте. Но не знам, в смисъл, хората как е преценят тази игра. Дали като част от една история, нали, като игра, която трябва да е последователна в геймплея. Или като чист геймплей просто я гледат. Защото ако тя се сравнява с стария Dragon Age, сигурно е много различна и затова някои са разочаровани. Не мога да, пак отново да кажа, не мога да на 100% да го кажа това нещо, защото не съм аз човека, който е играл и, нали, Dragon Age игрите, за да мога да правя това сравнение.
Макар да забравям. Възможно е, възможно е. Use B to dodge. За час и нещо бих казал, че става. Не е нещо особено, не е вау. Въпреки че игра на голяма трудност, не на най-голямата трудност, но на Adventure, не е на Easy или на Normal. Играта не е трудна. Ами цената ни е малка, но как да кажа, не знам първо колко геймплей ще докара. Нали, играта като часове. Второ не знам колко хубав ще е файт с времето. Дали ще има неща, които да... Нали, да разнообразят самия файт. Да, верно, магиите са различни, ще имаш различни магии, но самите енемите ще бъдат ли някакси по-малко по-бързи, примерно някакъв път са мудни. Въпреки че взимат повече демидж, може би на тази трудност, и повече кръв правят, повече демидж правят и повече кръв взимат. Stagger from the weapon attack плюс 20%, окей, вземи го. Като графика, перформанс, освен единия краш, който получих. И окей, нали? Силно се надявам и самия геймплей да бъде хубав. Или поне да не е омръзващ, да е разнообразен, да ти... Аз съм гледал някакви ревюта, очаквам някакви неща. Гледах поне 4-5 ревюта от вчера и миналия ден преди да реша дали да пробвам играта. Нали, там ще се говореше предимно за историята. Ревютата бяха, нали, че играта има минуси. И аз ги виждам тези минуси, не са като да няма, айде. Да, насочена е към екшена, но при положение, че играеш 50 часа, ако трябва само по един и същи начин да биеш енемите, става много повтарящи се и почва да омръзва. Нали? Доколкото знам... нека да видим и напред, не знам сега. Тези пъзели не ми харесват. На мен също не ми харесват. Това не са хубави пъзели. Да отидеш наляво, да вземеш нещо. И чакай да го занеса. Надявам. Нали? Това не е пъзел. Това наистина не ми харесва. Искам пъзел. Наистина пъзел, като примерно поне малко да се поразходиш. Дори да е в стил God of War. Да отидеш 2-3 стаи назад, да унищожиш нещо и да се отвори вратата. Това не ми хареса като пъзел. Сега вече като енемита ще видим разнообразие на енемита, как се движат самите енемита. Това мога да го кажа само когато са минали 20 часа от играта.
where we are. Сега на първите енемите в началото на първия I know час what the artifact is. не би го казал. Хело, Патрик. Да, добре върви играта, също това. Като геймплей, също, като перформанс не е зле. Character customization ми хареса. Да го кажа така направен, че да има за всеки го по нещо. Без да изпадам в детайли, какви са опциите и докъде може да стигнеш, може всичко да си направиш. Почти всичко е. Не всичко, почти всичко. Технически е доста добре, много добре са се справили с билдъра за героя. Ела, да, така е, билдъра за героя. Въпреки, че е ограничен от някои неща, нали, има си своите ограничения, нека да няма. Но е добър, наистина, да. Spirit. A what? A creature of the fade, bound to a crystal. Our Защо не мога да ancestors видя used последния them to сега? store knowledge and to help them dream. Извинявам се. Точно написа. И Twitch реши, че няма с скролни надолу и така. Не е оптимизирана е до тук. Това е на 4K в момента върви. С DLSS на баланс. На ултра настройки. Всичко е на ултра. Или поне там, каквото ми е пуснал. Без Ray Tracing. Сега няма... Даже Ray Tracing Reflection ми е на Selective, което не знам какво ще означава. Мога да го спра, значи работи и Ray Tracing. Плюс OBS отзад. Така е. Плюс OBS, плюс запис на 4K, нали? Не знам записа колко се справяме с него, ама справяме се там някакси. Дали пишем... Но има и Ray Tracing включен. Значи. Което... Доста трябва да се постарал, за да мога да ти върви Ray Tracing на Роли си Warframe. Пробвал съм е, Патрик. Малко, 2 часа, не е моето. Също беше фан 2 часа, после. Като видях колко трябва да са гринди, не ми стана фан. Водата тук е добре. Нали, Ray Tracing е селектив, не е на всичко, на някои неща е. Но пак... Methalinast. Darkspawn. Darkspawn. Here. I never would have believed it. Да, да. Until today. Не, като графика, графично са Another на... one of those resonance amplifiers. Get ready. Once I shut it down, the path ahead will remain blocked until the magic dissipates. We've got your back. Арта е по-анимиран, така да го кажа. Али не е... По-реалистичен. По-анимационен, така да го кажа. Има допълнителни анимационен филтър, се едно има.
Но пък на мен това не ми пречи. Нека да не казваме голяма дума за сега, да ви... Нали? Защото ще отидем в следващия чаптър и ще върви с 20 фрейма. Случвало се, затова да не ги хвалим много, не че с... Нали, за сега е окей. Не искам да давам нито положително, нито отрицателно, казвам окей. Щом не съм рефъннал все още. Не знам колко избори ти променят. Различните избори, които правиш по време на историята, променят самата история. Определено не мога да кажем, че това е следващия Baldur's Gate, нали, който е по-екшен. Не може да се доближава въобще до Baldur's Gate и до там, до решенията и до начина, по който се променя самата история, но... Ако гледаме от гледна точка на това... If the gods are blighted, like Solus claims, maybe they're communicating with the Darkspawn somehow. Directing them? You saw those Darkspawn, though? Something was different about them. Просто винаги имам някакви резерви към EA. Наистина. Не ме интересува дали BioWare са правили играта отзад. Имаше доста съмнителни неща, които направиха по време на предрелиза. Доста от хората, които я критикуваха играта, не получиха кодови, а доста хора, които са дали положително мнение по време на там някаква close бета и така нататък, получиха кодови. И говоря, това са големи сайтови и ревюъри, дето са с милиони. Може да сваля 7 от 10. Точно това е идеята, което казах Марто. Как навлизаш в тази игра, като спи очаквания идваш в нея. Нали? Аз влизам в играта като човек, който не е играл предишните игри. Не съм чел или не съм гледал клипове за историята. Ето, това е важно в игрите на BioWare. От коя година BioWare само? Нали? От BioWare... Последната ни игра от Dragon Age на 10 години. Не знам за теб, а мен не ме грабва. And another resonance amplifier. Should be the last one, I hope. Me too. Повече файтър. Екшън. Определено.
Така е, да. Те бяха различни игри. Я ли де? The last barrier's down. We're close. I can feel it. Може. Ми, Have you noticed something about the blight? не мога да кажа нищо. Where it is, I mean? It's almost Маратонът like it's за, feeding за това off нещо, the което си elven написал, защото magic. не съм играл от Dragon Age, това не мога да кажа нищо. Това е камерата, поне. Може да има настройки вътре. Къската не съм сигурен. Но няма как да сменяш камерата, поне аз съм видял начин. Cracked scroll. The stench of decay fills the air. The Vanurus now wield power beyond anything I have seen. Their magic is fueled by corruption and death, and creeps even now into the stones. We cannot outlast this siege. Oh no. If that building's what I think it is, then the alignment means we're here. This is it. This is where it was kept. Where what was kept? The archive spirit, or as the ancient elves called it, Nodus Fallen. It means Значи да, аз съм съгласен с теб, Марто. 7-7,5. Там някъде. I don't know, actually. The notes were never very clear on that. But I plan to find out. More constructs ahead. Oh. Looks like this door is going to need a second power crystal. Then let's go find one.
Ами 7,5 не заради друго, заради перформанс. Перформанс е добър. Този труден. Толкова труден. Не знам напред как е. Това е все още първият час. Първите 2 часа от играта по-скоро. До тук става. Това трябва да го слова някъде другите, да отворя, да взема. Be another one of those power crystals around here somewhere. Да. Няма нужда да ми го кажеш 7 пъти. Another ballista. I bet we could use it to break through that wall. Къде е вратата, бе? Добре, само да знам коя е вратата, дето трябва да отера. Като ли съм кьоров или... Аз врата не виждам. Стена да е, аз пък. Да, стена е, моя грешка. Извинявам се. Но имам аз чета, защото отстрани пише Power the Door. И... Затова как стана. И трябва това да е. Да. Чупихем. Иска да видя дали мога да чупа още нещо. Ако мога и вратата да удара. Друго нещо, моля чупим. Сега това пазил не е нещо особено. Те пазили са ми... По-добре ги няма. Да съм честен. We did it. All that's left is the Naughty. I have so many questions for it. How do you ask it questions? It's an archive spirit. You'll see. Okay, here it is. The Naughty. So we take it and we're good, right? We can head back? Oh, I wish. No, it's a lot trickier than that. Right. Because darkspawn, demons, and animated suits да, armor aren't tricky enough. Because the stars demon animated suits aren't tricky enough. Because dark spawns, demons, and animated suits of armor aren't tricky enough. Добре, виждали сме по-лошо. It isn't that simple. If I remove the artifact the way I'd usually do it, it'll explode and take out half of Arlethan with it. Не вярвам въобще да е 5-10 часа по-малко, защото... Те ни отнема толкова време. Okay, here we go. The way the magic is pulsing,
I've never seen this before. It's almost like it's breathing. Да, маймуна. Ogre! That's an ogre! Опа, не оцелих. Благодаря. Точно! Направихме опери! Ultimate ability. Това беше това! Ultimate ability! Well, wasn't expecting to fight an ogre today. Then again, I also didn't expect to learn that my gods are rampaging around and trying to end the world. Just one of those days. Okay. Let's see. Okay. Вълко, това няма проблем да се бутни това на Мирилнва и така нататък. Проблема е да не са едно до друго и да ги дели 5 метра и отиди го вземи и се върне, разбираш? Просто да е малко по-иновативно и малко по-креативен пъзел, разбираш? Иди направи това, разруши вратата, примерно сега уби 5. Зане си го на място, се отвори друга врата, нещо такова. Толкова могат неща да се измислят. Пъзели с светлина, пъзели с... да запомниш, примерно, някаква последователност. Не те разбирам. Дай пак. Right. I have questions. I am the Nada Stirthar. What do you... Това да не е духа от лампата. Горе-долу. What do you... So that's the high spirit. Where it goes, so much for that. Добре, значи това е духът на архива. Архивният дух. So that's the Nada Stirthalin. It was, or is, I mean. Crystal's broken though, needs fixing. It's kind of my thing, fixing magical stuff. Я да видя как върви като ревюта в Steam. Ми е интересно. Strife and Irulan will want to know about this. And the Blight, and the Darkspawn. Let me know when you're ready to head to the Veil Jumper camp. Интересното е, че играта е mostly positive. Mostly positive е станала с 1300 ревюта, което е окей.
Верно, тези ревюта повечето са на по 7, 6, 5 часа. Нали, не мога да кажа към края как ще бъде. Но играта е mostly позитив, това е хубаво. Приема се добре. Беше микст, като тръгна. Ready to go? Not yet. Чакай да видя какво има. Let's look around a little more. Що ми разрешаваш да се огледам, мога да се огледам. Толкова да се огледам. Няма нищо какво да оглеждам. Давай, пускай ме си хора. Ready to go? Right. Let's get moving. Come on. I'll show you the way to the Veil-Jumper camp. Няма стътъри, това е хубавото. Wounded, 16 on bed rest, and some of our most experienced fighters are still missing. We're running out of veil jumpers. Whatever's going on out there, it's scary. Jahel and Milva never reported back from Demeter's crossing. There are 100 people living in that village, or near enough. You're back, and you're alive. Good. Sounds like things have gotten a lot worse since we left. Darkspawn. They're showing up all over Arlathan, attacking anyone in their path. We've evacuated 3 daily settlements already. We ran into Darkspawn too, near the Nodus Dirthalan. Wait, you found the Nodus Dirthalan? The archive spirit? We could ask it about the gods. Figure out their next move. Too bad it's broken. Щупене. Щупихме го, какво да направим? If it weren't broken, maybe. But we're not getting anything out of it anytime Тя soon. не е ли? Meanwhile, Veil-Jumpers Не, are не са ли. disappearing. Доколкото знам, не са Something out there делевале. took them. I Но know, не спора. but maybe Може и да е. find them. We find Но the доколкото gods, знам, май не. or at least some sign of where they might be. But Arlathan Forest is huge. Where do we even begin to look for them? Demeter's Crossing. What? Irulan and Strife. When we came in, you said you'd lost contact with Demeter's Crossing. We could go check it out. The 3 of us, I mean. 4. I'm coming with you. Nev, you were still shaky, and I'm coming, Harding. I don't know what you're going to find there, Rook. Likely nothing good. But you'd be saving people. And it might get you on the trail of the gods. Demeter's Crossing's on the far side of the lake. There's a small boat at the docks. It'll take you there. Watch your back out there. And good luck. Да, ето quest completed. Codex update. И нещо си там получих още. Okay, we'll need a boat to get there. Let's head Панда журнала. Я да ми сега журнала. Това са ми квестовете. Сторито и комплетните ти квестове. Това квест сме завършили. Тук ще бъдат всичките квестове, значи. Мейн сторито и сайд квестовете. Има история за всеки един от придружаващите ни герои. Тук има нива на картата, която е левел 1, левел 2, левел 3, левел 4.
Имаш неща, които могат да дискавърваш. Аралатан Форест. Тук вече можем да избираме някакви неща на самите кампениани, които идват с нас. Това го знаем от Dragon's Dogma. Много добре. Ами да, което до някъде не е лошо. Не мисля, че трябва да всяка игра да има отворен свят. Зависи. Ще видим как е направен. Света, така че... Това ми тук 250 Performing Takedown Heals, така. Сега аз мога да мина и от тук нагоре, да отворя и това. Аз тук ще отворя само чука. Добре, да. Вземи го пък. Добре. To the dock. Помоля го убия. Не мога. Нека сложа край на мъките си. Не мога. Но пък добре е направено. Сега не мога да се отрека. Бля, това е някакъв псевдоград такъв. Събираш някакви работи, лайбари. До тук окей. И сега? Добре, къде трябва да съм да мога да отворя? Виж, това продава нещо, май. Става мърчант. Тук продаваме някакви работи, а? Ледър. Forgotten coin. Добре, ако може да не бутам мишката всеки път, защото бутам мишката и ме връща в центъра. Вълчо 18.05, мерси за фолуинга. Добър вечер. Fine Silver Work. Faction Stray. Това е към различните фракции. Добре. Продавам го, за комия. Това май беше скъпо, струваше 500, ама аз го продадах преди да. Добре, какво мога да си купа? Това са лъкове, дай ми тази. $1600 ми струва, добре бе. Продавам ги. И сега ако не ми стигнат парите, ще бъде голям смях. Дай още 5 злото е там, бе. 50 злото, моля такова. Дай някаква отстъпка, какво? Имаш брони, 26% бонус, ability damage, detonation damage, jumper binding, добре, electricity.
Electrify. Какво е това? Материали някакви работи, гардероби. Добре, не можах си купа оръжието. Аз гори. Ядем, какво е това? Allied Strength. Total 204, 302. А колкото повече продавам на нея, толкова повече ми се дига ранг. Добре, това е интересно. Да, има ранкове на продавач. Събрал. Събрал да не умирам. И ако мога да ми ядеш някое нещо без пари, няма да е лошо. Какво тук сядаме? Проверявам за хъската с... Защото аз играя с джойстик в момента, по-удобно ми е с джойстик. Исках да видя дали мога да скролна камерата, но не мога. Скрола не работи. Seems like a lot's happened around here. What hasn't happened? This area is where Tevinter Magisters destroyed Arlethan City centuries ago. Whole lot of blood magic during the war. What about now? Whatever soul Ето не ми хареса. За какво са го направили? The old blood magic from the war. Трябва да ходя горе да го взема да го сложат додолу. Ancient relics appear out of thin air. Ruins float. It's like an old wound that never healed. And now it's bleeding again. Аре, како? Идвай тук. Како? Да. Sure thing. Ето, май ще имам пари за брадва. Аз за такъв тип пъзели говоря. След това с някакви 5 метра има кара да ходя да го взимам, да се върна, да отида да се върна. Не ми хареса това. Признавам си го. Не че е нещо кой знае какво или отнема толкова много време, просто дразниш. Моля да скажи ми, че 1610 ще ми синат за една брадва. Точно 1610. Ще моля да вземем брадата да я видим. Добре. Маскам с брадвата, а не с... Май от този чук. Знаеш как тича с една ръка, брадата държи в една ръка и тича. What a view. That was the capital city, Arlethan. This is what's left of it after the war. I don't imagine it floated back in the day. Да, свети острието, да. Яко.
Добре. Brooke, ready to go? Не е зле. Не е нещо вау, но не е зле. Интересно. Аз нямах големи очаквания за нея, но за сега покрива и малките очаквания, които имам към нея. Ето е добре. Nev, you sure you're up for this? I'm fine. Couldn't sit still much longer. Then let's go. Да, за сега окей. Нали, пак казвам, не е нещо, кой знае какво. Но пък не е някаква скучна игра, дето да не става за нищо. Вече на няколко пъти повторих кое ми хареса и кое не. Нали, всеки вижда геймплей и си решава дали да играе за него. Но това е най-важно. Something happened here. Stay sharp. Но аз клас не съм играл предишните Dragon Age игри, така че това го имах в предвид. It's so quiet. Лодките не ми дава да ги разбия, да. И това колело как тръгна надолу. Това ми хареса. Такива детайли ми хареса. Можеш да положи. Не можеш да положи. Това не го знаех. Яка братвата? It's market day. People should be out selling eggs and buying bread. But everything's just abandoned. They barricaded the main entrance into town. To keep something out? No, to keep something in. It's blight. Even worse than in the forest. Let's keep everyone in. You okay? What happened here? Keep them inside. Listen to the mayor. Hello? I don't think he can hear us.
Ако не искам. We'll be... No. Can't leave. Hey, can you hear me? Just stay here, and everything will be fine. Powerful magic to dominate the minds of these villagers. Oh. The town square. We need to search for survivors. Let's see what we can find. Fan out. Look at that. This blight is weird. Ever seen anything like it? Never. Вече го Blight's няма. usually dead. Вече го няма. Няма какво But гледаш. this is alive. What was that? Something big. Stay sharp. Over there. 2 more survivors. Hey, what's going on here? Find the veil jumpers. Bring them to the mayor. They're talking about Jahel and Milva. They said bring them to the mayor. If we find the mayor, then maybe we'll find your friends. Why were they looking for veil jumpers? What did the mayor want with them? Тук няма начин да паднеш. Look, more people. Братя. Днеска е Хелуин. Знаете ли, момчета, а? Като ви гледам, ще са гримирали даже. И са ви черни очичките, бе. Мамини, златни. Аз трябва да го бутам, добре. Влизай. Milva! That's one of your fellow veil jumpers. Bellora. Jahel! He's alive! Bellara. We're going to help you. We'll get you down, Jahel. No, listen. The gods have returned. I saw them. I heard their voices. The gods did this? A blood ritual to release the blight. The villagers, they said they needed power. Bellara, be careful. Come on, that sounds close. Колко пари има.
very heart. Creature, come to me. Так, малък дракон ли е? Бебе дракон. Малко по-страшен можеш да го направят. I know you. You're the mayor of this town. The village. The people. Are they, Blighted. Dead. All of them. You gave them to the gods, didn't you? Didn't you? They were in my head. Infecting my thoughts. They made me do it. Please, help me. Да го убием ли, да му помагаме ли? Кажи ни всичко. You're not going anywhere until I get the full story. I tried to protect people. You have to believe me. The gods told me to lure the veil jumpers to the center of town. The others were to be rounded up and kept safe. They would be the first to witness the glory of Gilnenane's new creation. She showed me gold. So much gold. All this for gold. The villagers, the veil jumpers. The blight's everywhere. Demeter's Crossing is dead because of your greed. I didn't know. You don't understand what it was like to hear those voices. The gods exploited his greed and fear. I'm supposed to feel sorry for him? I say we leave him right here. But I'll die. The blight everywhere. What if the dragon comes back? If we let you go, you'll run straight back to the gods. They were in his head. Their influence might linger. I understand what they do now. I won't be tempted again, I swear. Rook? Оф. Какво да го правим? Го спасяваме ли? Айде спасяваме, какво го правя? Айде спасяваме, какво го правя това? Let's get him out of there. What? This entire village is dead because of him. I know. Then why spare him? Ние не сме убийци. We Айде. don't kill people. Not like this. We're not murderers. We're not like the gods. Thank you. I didn't ask for your gratitude. Then, if I may offer some advice, steel yourself. I felt their power. The promises they make, it's irresistible. Then try harder next time. Don't make me regret saving you. Yes, of course. But you should be worried about the rest of the world. Or this will be our future. Добре. The fade had opened, and the gods were free. Thanks to Solus, they'd woken up to find their empire, their subjects, even their fellow gods, all gone. 300 FPS. But they still had the power of the Blight, and corrupting a village was just the start. They made plans to tap more of the Blight, all of it, to rebuild their empire. As a path to power, it had its costs. And everyone would pay for it. Това страва. Сега вече. Да, ето мапа.
Здрасти, Цятко. Това е. Това е найс. Да, графиките ми място на Dragon's Dogma 2, но перформансът е съвсем различен спрямо Dragon's Dogma 2. Въпреки че дракона на Dragon's Dogma е по-як. Признавам го. Защото са постарали да е оптимизирана. Did you find our scouts? They're dead. I'm sorry. Elganon and Gillinane sacrificed them in some kind of ritual. Creators. What about the rest of the village? The ritual spread blight everywhere. The entire village was overrun. The few who survived are controlled by blood magic. Their minds are gone. Не са като уния досадните от Dragon's Dogma, да. I dare say it was a show of force. Това беше добро. Браво. They will not rest until you are on your knees, fearful, cowering, helpless in the face of such power. Lady Morrigan? Няма изтътъри, това е Tis simply хубавото. Morrigan to you, Scout Harding. What a pleasure to see you again. Rook, this is Да, така е. Morrigan, an old acquaintance. I thought she could help. Morrigan helped the Inquisition when Varric and I were part of it. She knew more about ancient magic than anyone, except Solus. 'Twas both pleasure and necessity to help then, as it is now. Stopping Elganon and Gillinane shall require many hands. Добре, радвам се за твоята помощ. Мерси. Then I look forward to your help. How refreshing. Your cooperative nature is appreciated in return. What can you tell us about all this? As dangerous as Solus himself may be, his imprisonment of the gods was just. To leave them unchecked would have been the very end of Thedas. О, всичко това за power. All this horror because a bunch of power-hungry gods want even more power. When have the powerful among us ever done otherwise? So how do we stop them? Set aside your notions of godhood and see them for the ancient, powerful mages they are. Standing against them shall require serious magic of your own. When you interrupted the Dreadwolf's ritual, did you happen across any of the tools he used? He had a dagger, but it got lost in the chaos. Then you would do well to find it. 'Tis better in your hands than those of the gods. Is there anything else Solus might have had that could help us? We're in his... well, he calls it the Lighthouse. Ah, yes, the legendary sanctum of the Dreadwolf. 'Tis said his Illuvian, the Viravas, could travel to any other Illuvian of his choosing. That's not how it works right now. It only goes to Arlethan. I can take a look at it. Maybe fix it even. I know Illuvians better than most. Any help you can offer, we'd appreciate. If Illuvians even work the same way, all the magic is different now. Our gods are back. Our gods! And they're killing people and blinding the world. How do we stand up against that? Сега представяш, сега тук като в американските филми.
We work together. None of us can do this alone, but we can stop them together. Alara, you're one of the only people in the world who can get our illuvian working. Harding can track down the lyrium dagger, and Nev can spot any clues we might miss that give us more information. Let's get to work. There's a lot of fight ahead of us. Indeed. Prepare yourselves well Взимайте and have пушките care in your и choices. картечниците. These are the times in which legends are born or slain. In this battle, I shall render whatever assistance I am able. Right. Let's move. Ето, виждате ли? То... Shadow Crossing. After investigating the town of the Meta's crossing, the team discovered that the gods laid waste to the town with blight. Worse, they templed the mayor in betraying his people for gold. The team decided to spare the mayor's life, plus devastating reward. GG. Part 2. Arwatan Forest. Ritual site. You can do this, Lace. It's gotta be done. Но, мисля за тази вечер да сложим края. И да го продължим утре. Стана доста късничко. Утре да го продължим от тук. Ще имаме повече време, утре е петък. Ще можем да поиграем 5-6 часа. Като цяло повече клона към положителната част. Нали? Не е вау, но не е много зле. Нали? Повече върва към това да ми харесва, да видя какво ще се случи, как ще се разви самия герой. Сега вече след 20 часа, 30 часа игра не мога да кажа какво ще се случи. За сега, за първите колко 3 часа и половина играта изглежда окей. Добре оптимизирана. Работи 99% от времето на над 60 фрейма. Дори и на Ultra 4K. В повечето случаи даже около 90-100. Между 80 и 100 да го кажем така горе-долу. Всичко отгоре е бонус. И това е с DLSS без Frame Generation. Стътъри не съм видял още по картината, нито една анимация. Графично изглежда окей. Добра е, красива. Файта за сега е много basic. С много малко неща. Тъй като още не сме отворили всички скилови, не знам вече как ще бъде. Тук са специализейшън и как ще станат нещата. Имаме две магии, които ги правим и това е. Каквото стане. В повечето случаи умират бързичко. Играем на Adventurer, която е третата по големина. Третата, мисля, че или четвъртата, ако не бъркам. По големина трудност. Я да видя само геймплей на третата от 6. Така има 6 Underdog. Unbound. Сега Balanced Experience that plays equal emphasis on combat, party campaigns, equipment choices. Към момента мисля, че тази трудност е добре тук да се играе. Достатъчно демидж правят енемитата, достатъчно демидж правите и ви, без да ви затрудняват. В тази игра не трябва да търсим Souls елементи или нещо подобно. Трябва да вървиш напред и да не... Нали, да се развива героя и историята. Не съм се мютнал. Отделно на това... Не може да не се чувам.
Виж при тебе, не знам как е. Ако някой има в стрима да каже дали е мютното. Но... Отделно на това... Както казах, графиката е добра. Има определени пъзели, които са наистина елементарни, които са дразнещи малко, но добре, че не са много. До тук сме видяли 2-3 пъзела, където трябва да отидеш нещо на 5 метра от тебе, да отидеш да го вземеш и да го занесеш, примерно, което е малко смешно. Енемите са малко бавни, поне към момента. Дават ти време да реагираш, да дожниш или да направиш пери и да си използваш атаките без да имаш проблеми. Историята е средна работа, не е нещо кой знае какво. Играта има един краш само. Наистина един път ми крашна Дерет Хикса. И според мен играта е повече ориентирана към джойстик, с джойстик да се играе, отколкото с мишка и клавиатура. Повтарям, отново не съм играл предишните части, така че не мога да ги сравнявам с предишния Dragon Age. До тук това, което виждаме, е повече положително. Може би, както казах, към 7,5